Американското посолство в Москва обвини руските власти, че не допускат техни дипломати до сграда на посолството, за да си съберат нещата. Те трябва да се върнат в Съединените щати, след като руският президент Владимир Путин разпореди в неделя, че общо 755 американски дипломати трябва да напуснат Русия в отговор на санкциите, които Вашингтон наложи на Москва. От Американското посолство в Москва коментираха още, че съкращаването на дипломатическия щат може да се отрази на работата им. Сградата, до която е бил отказан достъп, се намира в покрайнините на руската столица и се използва за отдих от персонала на Американското посолство. Оператор на Reuters разказа, че 5 превозни средства с дипломатически регистрационни табели, включително и камион, са пристигнали пред входа на сградата в понеделник, но не са били допуснати в нея. Руското външно министерство отказа да направи коментар по случая. Междувременно руската страна обмисля още ответни мерки, след като посолството на Съединените щати в Русия удължи срока за получаване на визи от руски граждани. Представителят на Федералния съвет по международни дела Игор Морозов заплаши, че както е прието в дипломатическата практика, срокът за издаване на руски визи за американци също ще бъде удължен. Той не изключи възможността консулствата на Русия в Съединените щати да замръзят работата си.